Здравейте хора, аз съм Неон 2 и днес ще играем на Spectral Forest. Втори епизод. Origins. Така, айде бе. Айде бе. Origins. Много малко звука. Какво нещо? Skins. Skins. Верно ли? О, това бе! О, кафеяк, бате! Как да си го купа? Какво? Welcome to glorious Cleopatra. Какво е? Аз не знам, че медитация е там. Каква ви фараона? Тутан Хамон. Айде. Долу? Направи. Ооо! Ууп. Така мутите. Така нали. А защо нали пред? Път си такова. Хайде. Съм забил. Хайде бе. Ео. Здравейте пак, питате се защо спрях клипа ми. Падна нещо ценно и сега го почти рип стана и така. Онлин. Айде търси бе. Creative Room. Кое? Кое? Е това? Айде това. Бегим. Отиваме. И си направих също контролите. Айде бе. Вижте. О, 100 секунд. Окей. 10 000. Ще ме чакате да си купа нещо. Къде? Ето. Вижте какво направих. Вижте как ми изглежда сега Калашников. Какъв това? Къде отиде бе? Ох! Къде си бе? О, странно, произвол. Виждам там. Оу! Повече някой след мен има. Где си? Там какво? Маси сказ? Аз се оплаших. Ух! Какво направи бе? То се самоуби. Нещо направих. О, аз вече съм тук. Чакай си купа нещо. Бизона. Къде е бизона бе? Не тук. Не тук. Това ли е бе? Ох, ще се чешуе, майката.
Къде сте, бе? Къде сте, бе? Кой ме стреля, бе? Ох, чакай, че ще падна. Къде сте, бе? Къде сте, бе? То беше много лесно. Къде сте, бе? Значи Калашников. Стар. Тома, право, аз не знам в кой свет е па. Тома, чакай. Що имам три нещо, бе? Може си купа нещо. Чакай, това ще си купа. Калашников. Ласка. Вече се научил по-бърже да действам, кога си купувам неща. Беше някой рипна. Аз не сме ние червени. Много се оплаших. Ати! Шкум. Къде си? Къде сте, бе? Къде така? Ух! Какво бе? Аз съм с пишова, бе. Къде сме ние, бе? Дахмат само това. Лапте ви? Ох. Шив моето. Айде. Рип. Чекай, гледай. Его тук. Мисля, че ще чуем моето. Ух, цела съм в кръг. Пудата купав смутаняка. Си излизам от това. Не става, бе. Не това отим. Бе, къде отиваш, бе? Чекай, бе. Сетинг. Абе, не сетинг, бе. Чекай. Май меню, ето. Онин. Нека да. Това страха нещо. Магазин 6. Хаузен. 10. 3000, колко това? О, това е много яко. Това предишното типа играх, предишното. Аз си избирам се това, че е много яко. О, тук! То е наша. Абе, не наша, бе! О, купав. Ето купа. Чекай. И 11 000, аз имам пари да си купа. Това вече. Моментик, моментик. Че ли, бе? Ти ще закачиш мамчето, бе. Така. Отко, бе? Епа, ти точно не мама биеш. Къде си, бе? Аз... Оу! Не сули, бата, не сули. Аз играл от един месец. Ара от една седмица. Кучето. Какво се чува, монко? Пише. И там бе. Това го би то помага. 12 000. 12 бона.
Опа, ну такого мешко. А это там. Дай другие. Угу. То ще шама батале ще мене. Пауз. Бем. Добре. Добре. Розкакнемо. Опа. Там машина. О, как супер. Хайде. Ай, го там бе. Wat is aan niet voor vrijwillig? Michael, als je moet drukken. Tom heeft gerade een keer de schilder. Hoe toos is вынешивание блядь каких-то. Пробил топ еще. Ох. Ох, ба. Каков килт казы, дуэ. Что? А то наш. Як думаешь? Як только печь? Пич, что мне украдено кино? Это фаза эпизода. Надеемся, да я харесал. Не ставите лайк, да. Такой. Добре. Добре, айде, чао.